Препоръчвам ви да гледате и следващото ни репортаж, защото господин Александров, между другото, е математик, а математиката присъства по един особен начин и в това, което ще ви представим сега. Чудихме се с няколко думи, чудихме се как да отбележим Банго Васил или Василица. Днес е този ден, така че честит празник на всички, които празнуват. На всички празнуващи, един от най-големите празници за всички роми. И намерихме един нетрадиционен начин да отбележим деня. Точно така. Направихме го с една кратка история. Историята е за математика, историята е за интеграция, тази за някои хора вече мръсна дума, но историята е и отново за личния пример. Добрия пример. Нищо по-шло няма да видите в следващите минути. Улиците на най-голямата ромска махала в София обикновено са мръсни. В тези дни са и снежно кални и, разбира се, непочистени. Всяка седмица 5 деца от факултета крачат по тях, за да стигнат до срещата си с един човек. Но за него след малко. Първо да ви представим малките математици. Аз съм Александър на 13 години, 6-ти клас. Аз съм Виолета на 13 години, съм 6-ти клас. Аз съм Мария на 12 години, 6-ти клас. Аз съм Елена на 13 години, съм 7-ти клас. Аз съм Янко на 12 и съм 6-ти клас. Петимата не пропускат и седмица в продължение на вече 7 месеца, в която да се срещнат с доктор Стефан Стоянов. Той е бивш народен представител, посланик и дипломат, но всъщност докторската степен на Стоянов е по математика, а личната му кауза е да работи за интеграцията на ромите. Прави го с различни проекти, а последния от тях са безплатни уроци по математика в гетото. Кои са тези числа, които ги има и в едното, и в другото множество? 2 и 4. Много добре. Нека да направим малко упражнение още с рационални числа за контролното. Дори и човек да има една малко по, така да го кажем, националистическа гледна точка, пак единствения път друг няма, е тези хора да бъдат интегрирани, но реално интегрирани. И реално така, както много от тях се чувстват, че са част от нас, от нашето общество, да могат по-активно да участват в обществения живот. Всъщност петте деца се учат на математика напълно безплатно. Господинът, както го наричат всички, дори им осигурява скромни стипендии. Ще получават такива само докато учат. Парите за тях са лични. Стоянов не вярва в множеството програми за интеграция, защото не вижда преки резултати от тях. Има едни пари, ние трябва да похарчим тези пари, да помагаме на някой. Ние решихме да тръгнем по обратния път с личен труд и с лични средства. Аз имам известен опит и с бели деца, българчета, руси с сини очи. И както в предишното мое битие, знам, че пътят е следния. Първо трябва да се контактува с директора на училището и с учителите, които ги обучават, за да изберат те. Това е първата стъпка. Втората стъпка е трябва да се направи контакт с родителите. И чак след това вече идват децата. Стоянов признава, че е много щастлив от доброто отношение и загрижеността на семействата на своите ученици. В махалата е срещнал ентусиазъм, а скептиците към неговата идея дошли от неочаквано място. Излизайки от това помещение първите дни, когато идвах тук, по улицата ме спираха хора и казваха: може ли да вземете и моето дете, извинявайте, може ли и моето дете да вземете. Включително имах случаи, когато и възрастни хора искаха да бъдат обучавани по математика. Това, което чувам край мен, включително и мои приятели, интелигентни хора, от които не съм очаквал такова негативно отношение, това също, би кажем, мотивира по определен начин. А децата, те са просто будни и ученолюбиви, дори леко срамежливи. Янко е истински талант в математиката. В класа му има 39 деца, но той изпъква дори в нашата чудна петорка, за която трудности в задачите няма. За сега сложни няма. Всички са ми лесни. Браво. По-натам може да има по-така. Аз още от първи клас решавам задачи. В принцип, обичам математиката. Помниш ли последните ти 3 оценки по математика? Да. 6, 5 и 3. Караха ли се, като изкара тройка вкъщи? Да. Разкажи ми, от кога разбра, че ти се отдава математика? От първи клас. Какво стана тогава? Всички задачи са ми лесни и ги решим много. Сашо и Янко обичат музиката. Единият свири на барабани, а другият на кларинет. Мечтаните професии на петимата не са свързани пряко с математиката. Не я учат по задължение, а защото им е интересна. Някои от съучениците им вече дори им завиждат за резултатите в училище, а уроците по математика в факултета остават и за нас. Някак събирането на знаци винаги е било по-добрия вариант от делението, нали така? Каква искаш да станеш като пораст? Да стана адвокат. Готвачка. А пробваш ли от сега? Да.
Кое готвиш най-добре? Всичко. Добре, да разкажи ми последното нещо, което си изготвил. Мусака.